Казвам се Ванислав Маринов. Лъчезар Иванович. Никол Благоева. Георги Манчев. Илана Миланова. Марина Баракова. Евгения Александрова. Моята работа е да карам кораба, да показвам на къде сочи вятъра и да полагам темпото в отдела. Отговарям за организирането на групажните пратки по релация България, Испания, Португалия, България. Да контролирам и организирам процеса по входа и изхода на стоките в компанията. Аз съм менеджер на FTL отдела, отговарям за 13 души. Основната ми роля е да контролирам процесите в фирмата и да мотивирам екипа. Да представям услугите на Деламод на наши текущи и потенциални клиенти. Основно се занимавам с обработване и подготовка на експортни документи за транспорта до Грузия. Непрестанното желание за подобряване както на услугата, така и на квалификацията на служителите. Деламод ни вярва. Остават ни сами да взимаме своите решения. Ключовият фактор за успеха на фирмата, това са хората. Това е фундаментът, върху който ръководството стъпва и благодарение на който всички тук работим в името на една обща цел – да стане все по-успешно. Съвкупността от няколко ключови съставки, взаимно уважение, доверие, открита комуникация и търпение. Ние сме млади, мотивирани и никога не казваме не. Нашия ръководител, освен добър човек, той е страхотен професионалист. Ами това, че всеки ден е различен от предходния. Колкото и да си планира всеки един транспорт до най-малкия детайл, винаги става нещо, което трябва да преобърне цялата схема и ти отново да го наредиш така, че да бъде успешен. Клиентите, задачките, закачките, трудност. Уникалният екип, с който работя, отдадеността на хората във всеки един момент. Да знам, че моята упорита работа и усилия ще бъдат оценени и възнаградени. Хора, Прогрес, доверие, отношение професионализъм. и енергичност. Деламод е уникален, защото имаме Йордан Стоянов, който е нашата центробежна сила, ако мога да кажа. Не искам да позвучи като някакво... Това си истината.